Те първо ще стават хубавите неща в Бистрица, те първо ще се случват нещата такива, каквито са запланувани. Мащабният проект може да се окаже разковничето, това прекрасно село, това село, което се намира в сърцето на планината, да бъде един от най-посещаваните туристически обекти. Това, за което ще работя и обещах, е когато се стигне до там, че ние да сме в централната власт, Бистрица ще бъде приоритет от гледна точка на балнео и спа туризма. Бистрица има невероятно местоположение от една страна на планината, от другата страна парк, един прекрасен парк, който е изграден в Дупница. Тези две неща да се свържат, ще стане нещо, което всички тук в селото мечтаят, всички в селото очакват Бистрица да бъде прочуто, като Сапарева баня, което е съвсем наблизо с минералния извор, град Велинград, с други градове, които са свързани изобщо с минералната вода. Един страхотен кос. Това, разбира се, ще повлияе не само на Бистрицата, на цялата община. Ами вижте, за момента и до сега винаги съм се разбирал, съм срещал подкрепа с общинското ръководство и то не само на политическо основа, по принцип като хората. Аз винаги съм заставал за тях, те също зад мене. Благодарение на тях се случи всичко това. А за доктор Паризов, като ви кажа, доктор Паризов, ние ви познаваме много отдавна, преди аз поне да съм в политиката и той най-вероятно. Човек, на който мога да се разчита. Това мога да кажа, имал съм нужда от него и не само заради това. И като човек срещали сме се по празници, по различни поводи, така че човек, на който мога да се разчита и аз съм убеден, че като се случи всичко това, мога да разчитам на него, а и аз съм, как да кажа, нахален, не, ама настоятелен, така че доктор ме познава. Мога само да завърша с едни думи. Това, което искат света, екология, чист въздух, светлина, природа, това го има в Бистрица. Просто трябва да го покажем на света, на всички тези, които обичат планината, на всички тези, които милеят за родината. Това ще се случи в Бистрица.